През първия програмен период 2007-2013 година Столична община и бенефициентите от София град са водещи в реализирането на различни проекти по всички 7 оперативни програми. Положителният ефект от изпълнението им усещат в ежедневието си поколения жители на областта. В настоящия филм ще видите част от най-значимите проекти, реализирани на територията на София град. Европейските средства са използвани за подобряване и на туристическия продукт в региона. Пример за това ни дава проект адаптация на Централна минерална баня за музей на София с активно присъствие на минерална вода. Една забележителна сграда, която вече е на повече от век и която се намира в идеалния център на града, на площад Бански. Това е една зона с много сериозни културни наслоения от вековете. Това действително е едно от най-историческите места на София. Разбира се, и в идеалния център до сградата на Министерски съвет, до други ключови обекти. По тези причини винаги се е мислило, че мястото е много подходящо за организиране на отворени към публиката дейности, по-специално за музейна експозиция, тъй като Музея за история на София е над 80 годишен и никога не е имал в своята история постоянна експозиция. Сградата в момента е разделена на две части. В предната зона, така наречената представителна зона, където някога преди повече от век дори се е мислило за културен живот, съпътстващ къпането. В предната зона на практика ние планирахме и осъществяваме този проект за адаптиране на сградата на Централната минерална баня за музей на история на София, като в тези 7500 квадрата на практика се разполага така наречената постоянна позиция на музея. Нашият музей има изключително богата колекция, над 150 000 артефакта или предмета, които са от най-различни епохи, но основният акцент, това, което е най-ценно и важно, е колекцията свързана с държавността в така наречената следосвобожденска епоха. Идеята беше тези колекции, за които стана въпрос, да бъдат представени в една много автентична, много подходяща за тях среда. В същото време проектът отчита и последните достижения на музейното дело по света и се използват много и най-различни съвременни технологии, в това число и такива, които до момента в български музеи все още не са били или са прилагани в много по-малък мащаб. Всичко това ще позволи да представим на публиката, на софиянци и на гостите на града една наистина много важна музейна експозиция, един културен продукт, който спокойно може да бъде сравняван с това, което се предлага в големите утвърдени европейски музеи, като Лувъра, Британския музей и много други. Друга изключително важна за развитието на Столична община сфера е образованието. Посредством финансиране по оперативна програма Регионално развитие е осъществен проект реализация на инвестиционни дейности за намаляване на консумацията на енергия в 9 училища на територията на райони Илинден, Студентски, Красно село, Връбница, Искър, Нови Искър, Възраждане, Слатина, Кремиковци на Столична община. СОУ Елин Пелин, район Красно село, е едно от 9 училища, които са включени в проект със средства, осигурени по европейска програма. Видовете дейности, изпълнени в 19-то СОУ, са подмяна на цялия покрив, като ремонта обхваща подмяна на дървената конструкция с подмяна на керамидения покрив и най-важното е полагане на мълния защита с изпреварващо действие. С извършените мерки за енергийна ефективност и с извършените ремонтни дейности, 19-то СОУ стана едно училище приветливо, с добра образователна инфраструктура, с желание на децата да посещават и да се обучават в това училище. С помощта на еврофондовете можем и постигаме повече, за да живеем по-добре.